Добре дошли от Triumph Cars. Днес посрещнахме пълен автовоз коли и сега ще ви представим едни от добрите попадения. Първият автомобил е Mercedes-Benz C300 2016 година. 26 до 30 хиляди лева. Закупен от търг и блок. Може би непознат за повечето от вас, но ние купуваме от всякъде. Автомобилът пристигна без абсолютно никакви забележки на 175 хиляди км. AMG, както казваше този от Бришка, аз съм местният газар. Затъмнени прозорци. Посреща ни емблемата на Mercedes долу. И нека се прехвърлиме вътре в автомобила. Вече сме в интериора на Mercedes-Benz. Невероятен изчистен интериор. Както виждаме, автомобилът пристигна с два ключа. Изключително запазен кожен салон. Алкантара таван, панорама имаме на целия покрив. Както може да видите, автомобила няма абсолютно никакви грешки по таблото. Пренасяме се в следващия автомобил Audi Q5 2018 година. Както повечето собственици на Audi знаят, когато се качиш в Audi нощно време, си се едно в космически кораб. Автомобилът е закупен от търг Open Lane на невероятната цена до България за 26 000 лева. Нека да повторим, 2018 година на 185 000 км. Автомобилът вече е с транзитни номера. Той пристигна днес и вече е регистриран. Следващия автомобил Tesla Model S 2020 година. 700 конски сили се крият под капака, само че не е под капака, а реално е отдолу в батерията на този автомобил. Колата е закупена с няколко забележки. Калника леко е натиснат. Имаме една забележка отзад, на задния капак и бронята. И това е, няма повече забележки. Прекрасно е. Автомобилът разполага с изключително много екстри. Както виждаме, тук има камери от двете страни на гредите. Изключително запазен салон, както виждате, всяко натискаме, отваря се. Без рамкови стъкла. Влизаме вътре в автомобила, изключително хубав изчистен интериор с истинско дърво. Голяма навигация имаме тук. Голям панорамен таван. Алкантара покрив. Най-хубавото е цената на този автомобил, за която той пристигна, а именно 50 000 лева. Подобни автомобили в България са с поне 30% по-висока стойност. Ако и вие искате такъв автомобил, ние сме хората за вас. Triumph Cars.